а именно шампионска титла. Ето как ще изглеждат футболистите на Левски, разположени на терена. Пинто, Милиев, Димов, Мюлер в защита, Ангелов и Велев, двойка дефанзивни халфове, Михелич малко пред тях по двата фланга, Кристовал Рамос и Гари Родригес, а Жуал Силва ще води атаката. За Лудогорец на вратата. На двобоя 4-ма, Жуал Силва, Гари Родригес и остана и Нуно Пинто беше другият футболист, който се присъедини към Стефан Луф. Добре се развива атаката на домакините с пас към Рене Михелич, който окрутява между трима, фаулиран. И отново от Станислав Ангелов, който получава между другото последно предупреждение от Георги Йорданов. Бързо изпълнение, 1-1. Това е възможност за лудогорци. Дали това няма да е гол? Чудесно спасяване на Пламен Илиев. Заспаха бранителите на сините. Бързо беше изпълнен фаул, след което най-чистото положение беше пропиляно от футболиста на Лудогорец. Първо обаче гледаме положението на Лудогорец. Наистина най-чистата ситуация от началото на срещата. Ето я добрата намеса на Пламен Илиев, Кишада. А това е бруталното влизане на Козмин Моци долу ниско в глезена на Рене Михелич. Мисля, че червен картон беше част от тима на Станимир Стоилов в онзи невероятен европробив. О, какво хубаво подаване, няма засада. Това е шанс за Лудогорец да реши всичко. Невероятна възможност за шампионите и отново гол няма. Втора чиста ситуация и за втори още веднъж това положение. И пак Кишада прибра топката, успя да финтира Дъсли Мюлдер, но подсигуряването на Йордан Милиев свърши прекрасна работа. Огледална ситуация на първия пропуск на Кишада. Хубаво подаване към Стефан Велев. Той може да върне топката назад. О, какъв пропуск Владислав Стоянов с Карвалио да се превърне пък в грешника на Левски. Страхотно изиграна ситуация от Стефан Велев. Вижте обаче колко бързо скъси ъгъла Владислав Стоянов. По-богатство да имаш, че това отнете топката. Илиян Йорданов с едно докосване и нарушение срещу Кристовал Рамос. Дали няма да видим поредния жълт картон? Точно така. Той е в ръцете на Георги Йорданов за Любомир Гулдан, което означава червен картон. Гулдан оставя своите с човек по-малко за ето този фаул и отново ми се струва правилно решение на Георги Йорданов. Безупречен Георги Йорданов. Няма две мнения по въпроса. На границата на наказателното поле. Топката изпратена точно там. Възможност за Дъсли Мюлдер, но пасът до Станислав Ангелов. Съвсем сам в ляво е Илиян Йорданов. Удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този дуел. Уважаеми зрители, виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домусчиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението в същата гледка, сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж. Но по-скоро Базил де Карвалио отклони тази топ. Не, Мичел Бургзорг. Резервата Мичел Бургзорг с това докосване, което може да косва защитата на титлата за неговия отбор. Невероятно, но в трети важен матч Левски печели, може би в дадено. Николай Митов е изгонен, но какво от това? Неговия отбор е на път да стигне до невероятно ценен успех, който ще доближи само на крачка сините от титлата в Ню 7 футболно първенство. Виждате какво се случва. Митов сред феновете. Самият той не може да повярва на това, което вижда, но с връзка. Страхотна битка, 95 минути на стадион Георги Аспарухов. Левски е на път към 27-на шампионска титла. Гледа си часовника Георги Йорданов. И в този момент чуваме последният съдийски сигнал. Левски Лудогорец 1-0. Автогол на Мичел Бургзорг, който може би е със цената на загуба на титлата на Лудогорец. Левски изпреварва Лудогорец с една точка, 2 кръга преди края. Уважаеми зрители, страхотна драма на стадион Георги Аспарухов. За вас удоволствието да коментира този двубой имаха Илиян Енев и Мартин Томанов. Ще ви оставим с атмосферата
която създават феновете на Левски. След това и първите отзиви след този невероятен спъс.